Разговаряме с старши тренер на НБА Петър Хубчев. Господин Хубчев, убедителна победа с 5-1. Доволен ли сте от играта все пак? Резултата не е най-важен, но играта като че ли става все по-добре и по-добре. А всъщност това ни интересува. Бързо да върви топката, тактически няколко указания имаше. Надявам се. Всъщност видяхме, че се изпълниха както трябва, но имаме още много работа. Подобряваме. В физическо отношение важи ли това? Няма проблем. Мисля, че физически горе-долу стоим добре. Има отделни футболисти, които така, бяха болни последните няколко дена, но като цяло мисля, че отбора физически е добре. Знам, че не обичате да делите отбора на титуляри и резерви, но все пак избистрили ли се някакъв състав във вашата глава за първите матчи? Не. Още не. И за мен се радвам, че така всеки се бори максимално за това титулярно место. Много е рано да кажем кой ще започне първия матч и кой не. И така, последно, това е последният ден от лагеря в Тунция. Оценката ви цялостно за така представянето на отбора в тренировките най-вече и мачовете? И най-важното за треньорски щаб е, че всички си тръгват здрави от тук, без контузия. Всъщност ние знаехме, че условията тук са добри, терените перфектни, времето беше с нас и би трябвало да сме доволни, но работата продължава. Благодаря.